Александър Томаш, след успеха на Берона Дюча с 1-0, господин Томаш, първо мнението за мача, човек? С оглед на това, че последните две срещи загубихме, съм много доволен, че влезнахме по най-добрия начин в мача, от психологическа гледна точка. С нужното себераздаване, с нужната агресия, отговорихме на това, което очаквахме и нещо, което не липсваше, да отбележим гол. С течение на времето, през второто полувреме се видя, че това напрежение започваше да се отразява на футболистите. Предприехме нужните промени, които така... Вижте, матчът може да се развие да свърши 3-0 за нас, можехме да го загубим. Това е нормално, футбол е, но аз съм много доволен от футболистите. Реагираха, това за мен беше важно. И искам да благодаря на публиката, която от първата до последната минута ги подкрепеше. Така че много сладка и ценна победа за нас, шампионска победа. Колко важен е този гол на Йосипович да свали най-вече напрежението от играчите, защото неминуемо се виждаше, колкото повече навлизаше мача към 90-те минути, че се отразяват негативните последни два резултата? Много важно. Ако бяхме успели в началото, не съм ги борил колко ситуации, аз борях до около 15-20 удара, сигурно имахме през този матч. Това показва, че момчетата искаха и даваха всичко себе си. Но когато се играе с напрежение, в секундите или по-точно стотините, когато трябва да вземеш решение, винаги вземаш грешното. Избързваш, прибързваш, някой път пък забавиш. Така че това, което говоря винаги за психология, футбол наистина е огромна психология. Берой в пореден матч срещу този съперник изпитва затруднение. Това е първи гол, впрочем, в Стара Загора срещу този съперник. Какво значи това пък? Берой не само срещу този съперник, а съперници, които привидно на хартия не са така фаворизирани, ние имаме проблем. И това всеки един го вижда. Може би личната мотивация. Може би там личната мотивация. Доста поговорихме с футболисти, но пък аз съм много доволен от днеска и нашия на игра, и от хората, които влезнаха. Видях, че направихме промени. Мисля, че момчетата реагираха по най-добрия начин. Колко важно бе завръщането за Зоран Йосипович в игра, защото предишните два мача, които Барои загуби, нямахте алтернатива в атаката на Мартин Камбуров. Това, което говорихме много през миналия сезон, сега се случи тези два мача, като че ли се пролича. И сега завръщането, вярно, че имаше много доза късмет при гола, който вкара, но пък се видя, че при алтернатива нещата изглеждат по различен начин. Наистина много е хубаво, когато имаш вариативност и можеш да променяш в хода на мача някои ситуации. Това е работа на Зоран, на Камбуров и на всеки един футболист. Видяхте Вандерсон, Гошо Ангелов, хора, които ние загубихме миналата година. Много не се отрази през миналата година. Сега имаме вариативност почти на всяка позиция. Средата на терена имаме 5 човека. Нещо, което ме притеснява, е само централните защитници. Се надявам, че по най-бързия начин там всички, абсолютно всички ще бъдат на линия. И ние, треньорите, ще имаме трудните избори, да надявам се да вземем правилните решения. Не, но го видяхме днес в ролята на десен бек, нетрадиционно за него, но какво е мнението ви? Може да го виждаме като ваш избор на тази позиция по-дълго време? Моята работа като старши треньор е да предизвиквам размисли в определени футболисти и според мен не виждам качества. Естествено, той има много да работи на тази позиция, има пропуски големи, но мисля, че с нужната работа той може да се превърне в това, което е, да кажем, един Сашо Василев в офанзивен план, но има леки забележки, не леки, но ще си го оставя за себе си в дефанзивен план. Като скъсяването, тайминга, неща, които трябва да се работи. Кога може да видим Туба в игра? И когато вземем решение, аз и екипа. Физически имам предвид състояние, добра кондиция се намира, защото знам, че по-различни ситуации са при него. Вижте, това е момче, което е младо, което трябва много да работи все още, но момче, което е научено и може да играе футбол. Моята визия за тая позиция е малко по-различна и така че на него ще му трябва време. Надявам се да успее по най-бързен начин, защото той е преотстъпен при нас. Но съм доволен от това, че го имаме, защото алтернативата е много важно нещо. Готов ли е Берой да играе с 9 човека срещу Локомотив Пловдив? Дефинирайте въпроса. Ще тренирате ли с пресемицата да играете с 9 човека срещу Локомотив Пловдив? Втори път, дефинирайте въпроса. И последните матчове на този стадион, който предстои гостуване, Берое завършва с непълен състав.
през седмицата ще мислите ли да тренирате с 9 човека? Правим го лично въпроса, защото на подготовката един от мачовете решихме да изварим един от футболистите и да играем с човек по-малко, нарочно последните 10 минути. И това качене не изиграва лошо сега. Случва се доста често. Но не, няма да тренирам да играем с 9 човека, ще тренирам да играем, да надиграем всеки един съперник. Спасибо.